Здравейте, български приятели, и поздрави на всички, които говорят български у нас и по света. Днес ще ви представя приказката да започнеш да се готвиш в последната минута или да точиш копието си, когато вече си на бойното поле. Имало едно време един генерал, който бил много смел. Той водил войниците си и бил спечелил много големи победи. Когато виждал, че враговете били разбити и прогонени, генералът бил много щастлив. След като се връщал от битка, той всеки ден ял, пил и се забавлявал, без да тренира тялото си, и скоро станал много дебел. Неочаквано, след 2 години, вражеската армия отново нападнала. Генералът се паникьосал. С големия си корем той отишъл в склада да търси своя меч и копие. Но те вече били ръждясали. Затова той бързо започнал да ги чисти и точи. Преди да успее да ги наточи и почисти добре, враговете нахлули и го заловили. Текста, който току-що ви прочетох, можете да намерите в коментарите. Тази приказка, освен на китайски, спинини и на български, е преведена и на руски, френски, английски, италиански и немски език. Благодаря ви за вниманието. До следващата седмица.